Но Казимиро, то не му е това работата да гради игра. Да е интелигентен. Докато... Има достатъчно интелигентни хора в Реал Мадрид. Сега е това ме Казимиро. Всички разбраха, че Казимиро. Да, приключили го. Ти му купа нещо. Да, трябва му купиш. Не, речник или някаква книга. Да, атлас да се запознае с географията. Катастрофа тук направихме. Добре. Здравейте, аз съм Боби. Това е поредицата най-добрите 11 за сезон 2021-2022. Днеска сме с Ники. Как е, Бобка? Супер, адски вълдушевено. Радвам се, че аз се предизвиквам такива. То от тебе. Днеска ще говорим за Шампионска лига. Най-добрите 11 в Шампионска лига за този сезон. Аз виждам само най-напред да ти кажа ти какво направи. Какво направих аз? Това, че ме покани за това видео. Само на първо ще избора. Да. Каниш Краси Мине, човека, да, който на мен е до голяма степен ми е дал път, повярвал в мене преди вече повече от 10 години. След това топ пич като Миро Арабаджиев. Да. След това каниш Павката, който има супер много последователи, е сигурно най-известният звезда, в момента инфлуенсър. От по-младите коментатори, да, наистина инфлуенсър. Да. След това каниш легенда като Пепи Виденов. Да. След това супер свеж тип като Юли, както всеки път винаги говорите. Да. И накрая хорци, сега Шампионска лига, сега ще дойде някой феноменален. И накрая Ники Кацаров. Феноменален идва Ники Кацаров. Виж, това е, виж как дигаш, така че не така се извиняваме на хората, които нали такова, ама да. Напротив, ще гледаме, сме забавни поне. Ей, дай Боже, да, ако не друго, значи не сме, аз не съм красив, не съм. Не разбирам толкова от футбол, не разбирам. Но поне, ако може да сме забавни, Ники сезон на Шампионска лига. Набързо. Набързо. Опитай. Добре, ще пробвам. Ще гледам съм обран, наистина. Да. Аз всеки път, като започне сезон на Шампионска лига, много се радвам, тъй като и груповата фаза много си я харесвам, тъй като мачовете са много, вторник и сряда, пък дори за мен като коментатор в повече случаи двата дни съм заед с мачове. Ти коментираш много. Да, ми просто тогава мачовете са много и колкото и човека да сме колеги, не можем да ги обхванем буквално. И трябва всеки ден да коментираш. И много готино, защото ти си влезеш, ти живееш с футбола. Вторник, сряда, четвъртък, вторник, сряда, четвъртък, с Евротурнир, ти много готино. И се си викаме, ето сега 6 кръга групова фаза, после такова, то има един куп време. И накрая всичко минава и така, наистина. Бързичко. Супер бързо, още повече и този беше доста интересен. В момента знаеш ли кой е най-доволният отбор от всички 32 участници в Шампионска лига за този сезон? Сега ще кажеш Реал Мадрид. Да, защото той спечели. Не, кой? Шериф Тираспол. Защо? Еми, защото биха Реал Мадрид и Бернабел. Били са отбора, който след това вдигна купа. Не, това колкото е в кръга на шегата, това си беше една от големите сензации на сезона, но както се видя, не е толкова показателно и не беше с чак толкова голямо влияние. Това показва, че една загуба всъщност груповата фаза не означава край на света, не означава, че трябва да си махнеш треньора, не означава, че край вече масови промени, всичко издритваме футболисти, защото да може да спечелим купата. Ето, че без издритани футболисти, смяна треньори и така нататък, падаш от Шериф, малко пък ставаш шампион. Да, просто го казвам, тъй като не бива да се забравя. И това се случи, и въпреки това сега Реал Мадрид е шампион. От всяко видео Шампионска лига ми го напомнят. Три отбора в груповата фаза бяха с по 6 победи, което, колкото се изпомня, за първи път в историята си. Байер Мюнхен, Аякс и Ливърпул. Себастиан Алер вкара 10 гола, вкара във всеки от мачовете. Отпадане на Барселона, също така, което разочарова каталунците, пак тежки загуби от Байер Мюнхен. И след това в елиминационната фаза имахме достатъчно зрелищни мачове, за които пак ще стане дума да си говорим за отбора, да, но да не забравяме, че нямахме, пример, италиански отбор, който и тебе касае в някаква степен. Нямахме италиански отбор за втори пореден сезон на четвърт финал, т.е. в топ 8, което продължава да показва, че италиански футбол, говорихте си с Пепи Видон за това, си е... Леко отстъпва, да, даже не леко, си... доста сериозно. Абе, има си криза, нали? От гледна точка на равнопоставеност спрямо останалите отбори, големите първенства, си има отстъпление при италиански тимове и това е неприятно. Имахме пак португалски отбор на четвърт финал, минахме на Порто, сега Бенфика. Това са такива нюанси, но са важни да си ги припомним, да не забравяме, че се случиха. Имаше много готини мачове, които седнеш и така си ги гледаш на побиричка. Имаше, да, имаше. Чакай, казах, бира, чакай, секунда, извинявай. Извинявай, обаче забравих аз тук, че то ми остана в раницата. Португалска бира от миналата година. Ето, нали, може, няма реклама такова, няма проблеми. Не, да. Показвай. Еми, добре, ето тук, това да си го консумираш за някой следващ готин матч. Сигурно няма да е на националния на България, ама на някой друг матч. Много ти благодаря. Такова, малко. Аз да знаех тук да заседем да пинем. Да, е, не, това за такива вече други пол. Сега си говорим, ние плюс това сме отговорни по време на работа. Да, не пием, ние сме отговорни, консумираме отговорно. Аз консумирам, така, когато жената това... и детето спят. Също. Много ти благодаря. Аз какво ти подаря? Аз нямам какво ти подаря. Няма нужда това. Е. Това е от сърце. Бира. За цялата помощ, която и на мен си оказал. Каква помощ? Чакай. Оп, чакай. Оп.
Абонирай се за канала на Ники. Board the Game, долу в описанието ще оставя. Поне сега вече се качват някакви неща. Има смисъл, че да. Не като предните пъти, не беше срам. Ама то ти си главен виновник за това, че изобщо сега работиме по-усърдно. Супер ти, не. Това, което особено сега националния отбор видеото, което направи, такъв подробен анализ, аз признавам си седнах. Опитваме се, давай по същество, стига толкова. Ще бих си за националния отбор. Стига, дай и канал. Не за националния отбор, стига за моят канал. Тук сме нещо и друго да правим. Да се насочим към най-добрите 11 шампионска лига за този сезон. Да започнем от схемата. Сега, като фен ти казвам, че хората много повече се кефат на това да видят много атакуващи звезди в един. Ако може да наредим 10 апарата или един вратар, един Куртуа. За всички ще е най-добре. Затова си избираме 3-4-3. Сега не съм се връщал към видеото миналото, но мисля, че тогава избрахме подобна постройка. Не вярвам да ви още трима защитници. Тъй като защита е много по-трудно да избираш. Трябва да се оповаваме на някакви изчиствания, отнети топки, такива показатели, дето окей, има добри защитници, ама това хората не ги грабва. Аз съм го разбрал, съм го утопил. Ориентираме се към повече нападатели, точка. Това си е нашия отбор, така че може да правим каквото си искаме. Сега ли ще кажем треньора или накрая? Не, накрая. Добре, накрая. Чакай, хорче. Аз си подарих ти каквото имам. Ти какво хора? Казахме за канала, ще ги подредим, ще покажем целия състав и приключваме. Започваме от вратаря. Аз съм за, казвам директно, Тибо Куртуа. Да, значи в момента да спреш 1000 човека на улицата, 1200 ще кажа Тибо Куртуа. Няма друг. Еми, кой друг? Няма. Тибо Куртуа. Ти винаги можеш да намериш друг, разбира но се, да кажем, че чисто не искам да говорим толкова с някакви статистики и затова не съм си ги записвал тук, съм си ги вадил пред себе си. На хората ме умръзна особено от мене да чуват статистически данни. Да, така. Но Тибо Куртуа, да не забравяме какви фантастични спасявания направи дори при обратите на Реал Мадрид, когато Реал Мадрид губеше в резултата и след това обърна. Аз от хокея съм научен, че там е много важно това с вратарите да правят спасявания, дори когато отборим в кофти позиция. Тъй като ти даваш шанс на отбора да се върне. Иначе, ако продължаваш да пускаш голове, няма как да стане. Няма как. Аз се радвам, тъй като той заслужава да бъде на върха сред вратарите в своята кариера. Не случайно ти е в Реал Мадрид, търсейки тази шампионска лига, да не забравяме, че при предните три поредни там 4 за 5 години той не беше на вратата. Mm-hmm. Тогава си имаше Навас. Това, което каза за статистиките, всъщност не е необходимо да ги гледаме. Необходимо е само да видим финалния мач срещу Ливърпул и оттам насетне, дори само заради този мач, заради намесите неговите на може би 2 или 3 пъти. Дори и да не гледаме цифрите, само този мач да извадим. А той не само този мач, има доста други, но дори само този мач се заслужава да го сложим на врата. Така че феновете на Атлетико там къртиха някакви плочки, ала баба на Алея на славата, те са много нервни хора, но... Типично за испанци. Да, ти дадат много темперамент. Ще изкъртя плочката на този, не искам да го виждам. Но Тибо Куртуа си е на вратата. Да, взели си купата, дигна си, айде! Плочката не е толкова важна. Да, плочка. Ники в защита, какво ще слагаме с тебе? От трима аз предлагам да сложим един краен бранител. Че то нали, в модерния футбол знаем, че в такива постройки се стрима често външно стоящите в центъра на защитата, понякога са си вече преквалифицирани от бекове, включват се в атака и така нататък. Еми, че този, който ще сложим, подозирам, че ще... Да си сложим Трент. Трент. Слагаме си Трент. Сега аз си мислех преди видеото, че след грешката в финала, дали пък да не сложим някой друг, дали е удачно, ама то не е само финала, той направи достатъчно за Ливърпул през целия сезон. Плюс това, че миналия поправим, ако греши феновете Ливърпул, могат да го направят. Те ще го направят, ако грешиш, със сигурност. Да, окей, аз не се имам за най-голем специалист на тема Ливърпул, но миналия му сезон беше малко надолу така. Не му се получаваха нещата много добре, имаше критики до срещу него, но сега се върна на обичайното си ниво, да кажем от преди 2 или 3 години. А би трябвало всяка следваща година за него е по-силно, тъй като той все още само на 22-3. Мисля, че 3. Все още много млад. Така че те първа би трябвало да има още по-силни сезони и за мен си заслужава да бъде в отбора. И докато не съм забравил това, забравя да кажа, много трудно е да избираш такъв идеален отбор в шампионска лига. Трудно е, ма не е лесна работа, абсолютно. Кое гледаш? Има футболисти, чиито отбори са отпаднали на осмина финал или в груповата фаза и пак са играли супер силно. И ти хем да ги сложиш в отбора, хем също време има пък такива играчи, които са стигнали финал, финал. Не са, не има кой знае колко голям принос, има го и това винаги. Край да изберем. Тази задача да избираме най-добри 11 е супер трудна. Нали, много често виждам коментари, ама вие сега как може то да го сложите. Това според нас, това преценяваме. Защото всяко едно мнение е субективно, абсолютно. Сега нали има чисто очевадно футболисти, които трябва да включиш, но има и такива, които
според теб заслужават повече. Така че трудна е задачата. Ако беше лесно, ми дори си мисля, че за първенствата, както и ти правиш с много колеги, това е една страхотна поредица, която аз също си гледам с удоволствие, но там е някакси дори по-лесно, тъй като имаш голям период от време, еднакъв брой мачове за всички и някакси си натрупал впечатление. Докато тук някои неща, затова ги припомня в началото, ние сме ги позабравили, кой по-направя в групите и така нататък. И затова се колебаех доза за някоя позиция, ама айде след малко ще нищо, си кажа. Ние си ги слагаме, те отдолу, всеки, който смята, че сме пропуснали някой, добавя отдолу в коментар. Директно да ни съсипва. Точно ще каже, едно сте смотани. Как може да не сложите тоя и тоя, защото сме такива и такива. Казвам, че от защита на Реал Мадрид не слагаме никого, как ще стане ясно. Освен, добре, разбира се, но не слагаме никой друг, защото Реал Мадрид допусна немалко гол. И си има своите, и имаше своите слабости в отбрана. До Трент. До Трент, оттам продължаваме с него съотборник. Аз ти предлагам. Добре. Поставяме си Върджил Ван Дайк. Колебах се дали не сложим Конате. Ей така, просто защото да не е Ван Дайк. Чета някакви анализи и да, всички казват, че дори за Ван Дайк това е фантастичен сезон и не може да го пренебрегне. Ван Дайк го слагаме до Трент и така се оформя една червена защита. Дали ще разнообразим това червено или ще продължим с Конате? То като идеалният отбор на УЕФА и там беше така общо взето. Имаме някои разлики, които и дори да ти кажа, имам самочувствие, че по-добре сме подбрали спрямо идеалния отбор на УЕФА, тъй като там защита присъстваше Рюдигер. Но бързо казвам, че миналия сезон за Рюдигер, когато Челси спечели Шампионска лига, беше два пъти и половина по-силен от настоящия му. Той вече не е и футболист на Челси. Да. Сега вижте година може да го сложим като футболист на Реал Мадрид. Да, перспектива, да, се служи. В нашата класация не се влиза лесно. Само да си кажа. О, бе, къде е? FIFA, UEFA, да. Ние сме далеч по-сериозен критерий. Абсолютно. Третия защитник, тук пак някой ще кажете какво е това нещо, ама Пао Торес. Ако някой не знае кой е, това е 25 годишен централен защитник на Вилярял. Казвам го... Ако не знае, питай нападателите на Юве, да не знае. Окей. Плейбар, нека и немците да кажат. Казвам го Пао Торес, защото според мен е редно в такава класация да има поне един представител на полуфиналист като Вилярял. Сега много хора казват, той изненада, ми то никой не е изпъкнал от състава, ама те са на полуфинал. От останалите, кой да сложим в нападение спрямо всички имена, които ще изборим след малко? Не, няма как там... Халфата линия, като се замисля... Не, няма как да пробие. Те си имат добри играчи, но няма кой да пробие от Вилярял в полузащита и нападение. Затова аз така ти предложих, рано ще ти съгласи. Съгласен съм, да. Защита слагаме Пао Торес, тъй като сега към него интереса пак е голям, има много отбори, които водят битка за трансфера му, така беше и преди една година. Да видим сега дали ще се стигне до преминаване в по-голям европейски грант на Пао Торес, но той е един централен защитник, когато аз много харесвам. Висок, снажен, елегантен, стопка в крака, е типичен испански централен защитник и вече не е толкова млад, така че сега му е времето да прави. Няма времето да, ако иска някъде да върви нагоре. Абе, ако правите идеален отбор, някъде го викате в махалата да играе. Той е идеален. Ще ви свърши работа в отбрана със сигурност. Няма да сгрешите. Халфовата линия Ники, тук ще се отпусне. От Ювентус никой. Добре. Не. Значи, Юве, аз и с Пепи си казах, този сезон Юве няма къде и какво. Ще не, аз просто броим. Питам. Да, ти защото... питаш, аз ти отговарям. Аз виждам, че питаш така. Видимо, интересно ти е. Интересно ми е да чуя. Кого да сложим? Дешилио трябваше да го сложим защита. То ръб. Халфовата линия да започнем от... Ти си избери от кого започваш. Дай започнем от шампионите. Нека да сложим един възрастен човек, който не играе изобщо като възрастен и наскоро даже си удължи договора с още една година, ще продължи да играе на най-високо ниво. Един хърватски левент. Да, аз си го наричам един гений. Един Чичак. Да. Чичак, но за мен си е гений. Геният просто... Чичак, Лука Модрич. Знам, че много го оценяват и мисля, че той Модрич почти няма хора, които не са му фенове или поне хора, които не го харесват. Ама направи само заради ония пас срещу Челси. Да, само заради това заслужава да е в идеалната един. Това ми е любимия матч между другото на мен за сезона. Дори имах удоволствие да коментирам той безумен обрат на Реал Мадрид срещу Манчестър Сити и така нататък и Реал Мадрид ПСЖ. Помня но... целият мач, цялата скука ни деси писах да, на след мача. И накрая бум, нали, от нищо. Но любимия матч е този Челси, реванш между Реал Мадрид и Челси, защото там и Челси изиграха феноменален матч и Реал бяха поставени в развитие на реванша в ситуация за отпадане и те пак, и те пак се пребориха. Пак успяха да направят. Това ми е любимия матч. И само заради паса там и той. Това е една от основните причини за обрата в целия елиминационен сблъсък. Модрич си ни попада в единесторката. Чисто статистически нямаше най-перфектния сезон, ако му погледнат хората показателите, но това не играе тук. Затова ние не се оповаваме само на статистика, а и на цялостно впечатление, което е оставил. Дори при гола в финала Модрич имаше много важна роля в другата половина, но той така направи, че запази топката. Една преса там беше претворена на Ливърпул и оттам падна гол. Стана така. Кога да имаш такъв футболист състав? Да, дори на тия години. Той си показва, че
въпреки годините, особено в халфовата линия, стига да краката все още са ти достатъчно бързи, когато владееш топката, за да можеш с техниката да се измъкваш, но да играеш и спокойно и до 40. Да, и за него. С опит, с докосване, с елегантност. Ама той много пъти през сезона, между другото, демонстрира доста добра физическа подготовка. Знаеш, два пъти го гледах, такава преса прави, че... И в испанското, аз понеже и там чат пат си пускам по някой матч, там го гледам също по същия начин. Това, нали, не е само шампионска лига, излизаш и зараздаваш там за 12-15 матча. И в Испания търчикът ненормален, така че какво ги правят в Реал Мадрид, с какво ги подпомагат, не знам, но този човек е така физика на тия години. Имаше една информация там за промяна в, доколкото се сещам, в щаба по отношение на физическата подготовка и там физиотерапевта, и това си е изиграло. Дай Киро Брейка да ги подготвя. Е, не знам. Да са го взели за консултант, да цеди потниците. Може да имаш. След Модрич, Ники, кой? Аз бих сложил все пак един вътрешен халф, айде още един. Колебах се между Каземиро и Фабиньо, но си избрах Фабиньо, тъй като знам, че Каземиро за много хора, колкото и те да го оценяват, че е полезен в дефанзивен план, не си го харесват, тъй като си е Ренде. Сега каквото си говорим, Каземиро си тръгва с жълтия картон. Бързето. И в реванш с Манчестър Сити, там си беше огромно щастие за Реал, че Каземиро не го приключих още първото полувреме, че имаше едни ужасяващи влизания там, дето му се разминаха и до ден днешен не знам как там жълт картон не получи. Първо за после мисли. Да, ама не, той си е полезен. То всеки качествен силен отбор си се нуждае от такъв играч. Има си такъв, но да. Слагам Фабиньо аз и ти го предложи, защото не. За мен Фабиньо просто е допълнително полезен и в атака. Тоест Фабиньо има качествата и в двете фази. И защита, затова, и нападение, ако... той и головете имаше този сезон. Да, доста важни, така че... За мен и в нападение Фабиньо просто е по-интелигентният футболист и всъщност... Ами, не обиждаме бразилците. Не, то става дума за футболна интелигентност, тъй като на Каземиро, то не му е това работата да гради игра. Да е интелигентен. Докато... Има достатъчно интелигентни хора в Реал Мадрид. Okay. Сега е това ме Каземиро. Ясно. Всички разбраха, че Каземиро. Да. Приключили го. Той повече няма ти извън. Той човек, вие се чувате редовно, той също ще гледа и ще каже: о, Ники, кай, че съм тъп. Аз ли съм тъп? Край, няма да дигам повече. Ще го поканеш в BTV да го снимам. Ще му купа. Да, трябва да му купиш. Не, речник или някаква книга. Да, атлас. Да се запознае с географията. Катастрофа тук направихме. Добре. Така ли, ако някой ми ги предлага двамата, ще си избера Фабиньо. Просто Каземиро самия, той си е дисциплиниран, седи си зад централната ни в повече случаи. Какво си му кажа там, Карлончелот си му каже, прави това и той прави това. Дисциплина, докато Фабиньо. Има тук там някаква... Това беше бокс-то-бокс митфилът. Поздрави за всички фенове на футбол мениджър. Oh, yeah. Продължаваме Ники с следващия полузащитник. Аз мисля да сложим хем, защото нали полузащита, ама сложим някой, който хем, нали, поливалентен, така, гъвкав, който може да полезе хем вътре в игрището, хем по крилата. Като пластелин. Да, някой, който е супер комплексен халф и ти ще кажеш кой е. И аз за Кевин Де Бройн се сещам. Еми да, до тук нямаме представител на Манчестър Сити, все пак полуфиналист. Ти си за Де Бройне, аз ти казах пред видеото, че и дори ти предложих Марес и тук имахме сблъсък малко, ама техниката оцеля, което е добре. Аз ти казах Марес, защото да, може би Де Бройне има цялостно по-силния сезон и във всички турнири за Сити, но за мен Марес беше по-най-силния от играчите на гражданите в шампионска лига. Но съм съгласен с Де Бройне, тъй като все пак е Де Бройне. Да, а и все пак аз правя видеото и така, че тази част му да се изреже и да си остава само Де Бройне. Така преди на спора общо взето. Казаха ми, иначе тук е вратата, знаеш, стълбите надолу. Да, тук е някакви няма асансьор. Стълбите, вратата и довиждане, аз си намеря кой тук. Добре, в крайна сметка кой слагаме? Абстрахирай се от това, че си на гост. Слагаме Кевин. Еми, абстрахирам се и казвам Кевин. Добре, Кевин Де Бройне, стискаме си ръцете на Кевин. Марес естествено също направи много готини неща през шампионска лига. Да, има възможност да влезе. Ако падаме, ще го пуснем. Точно така, а не Гюндоган, макар че Гюндоган носи титли. Добре, от Фернандино. Да. Поздрави за Пеп. Опа. Значи, остана още едно последно местенце в нашата полузащита. Ти кажи тук вече. Тука. Аз си натисна за Кевин, ти натискай за другия. То за този всички ще натискат. Това е Винисиус. Слагаме си крило в крайна сметка. При 3-4-3 едно крило. Винисиус, който превъзходен сезон навсякъде. Вдигна драстично, ако искате и показатели, като спринтове. Фантастичен стоката в краката, когато прави дрибъл, надиграва съперници, създава голови положения, бележи, асистира. Ман Сити помнят какво прави.
край. Четох някъде всичко в едно. Да. Четох в средата на сезона някъде едни анализи в Испания. Припомниха как когато е започна да играе за Реал Мадрид, как му се подираха, как Бензема там кога говореше за него едни неща. Не му подавайте на това, а той ни сантира някакви такива неща. А сега какво правят двамата? Какво правят? Да, Винисиус сега е изключителен. Така че той е една от любимите ми истории през последните години, тъй като не са много играчи, които чисто в психологически план могат да се измъкнат от такава критика, да бъде подлаган на съмнение, дали може, има ли как да бъде успешен в Реал Мадрид, така нататък. Това момче успя да се пребори някакси такова втренчен в целта си и само нагоре. А и още нещо в добавка на това, което казваш. Той, нали, като всеки един бразилец, много сериозно влияние има темперамента при тях. Така че, за да успее от соченето с пръст да кажа, това не става тук, за какво ни е, да успее да се вдигне да им натрие носа на всички, които го критикуваха и в момента да направи един от най-добрите тандеми в света в този момент заедно с Бензема, това изисква наистина много сериозна психика. Най-вероятно някой работил много с него в тази насока и Вини показа, че сезона му е блестящ, не случайно. Попара в нашия отбор, а не само в нашия, той и в отбора на УЕФА попадна. Отново до някъде футбол се завръща към това да оценява високо, пък и те да са успешни футболисти, които са много технични и ни представят зрелище с всяко свое докосване. Да. Ясно е, бразилец е, не е нещо изненадващо. Да, не заложим там по дефолт. Не малко години, тук имаме вече 10 поне, в които и техниката някакси остана на заден план. Там е еластико, финтове между краката, такива неща. Къде си Рома Алдиньо? Да си ги позволяват, тъй като да не се рискуват, нали, там грешките. Да не прецакаме топката да загубим. Ами не, защото треньора ще ни вика, че сме я загубили и ни правят контратака. Аз се радвам, че такива технични играчи пак почват да успяват и Винисиус е пример. И остана по-лесната част. Това е най-лесно. Аз почнах от там, като си пишех нещата вкъщи. Добре, значи единият очевиден. Там да няма спор. Да го казваме или директно на следващата мира. Не, трябва да го кажем. Голмайстор на Шампионска лига, носител бъдещ на златна топка. Аз мисля, че ще изравни рекорда на Кристиано в финала. След толкова голове, тоя Бензема няма как в финала да не вземе сега да изравни рекорда на Кристиано. Защото много се говореше, нали, ето Кристиано вече го няма, Бензема изведнъж, айде, вече е феноменален. Ако не беше то вар тъп на финала, защото честно казвам, за мен това си беше гол на Бензема. Това пак ли трябва да го обсъждаме? Не, трябва да го обсъждаме, то не е за обсъждане. Ми не знам, на мен ми се струва, че това си беше. Но той на мене ми се струва, на всички ми се струва, ама там вадат някакви правилници, четат някакви точки, алинеи, тълкуват и накрая. Ама аз някъде, аз го качих там в моя прословутия канал. Вижте видеото. Да. Качи го в обяснение, защото ме пита едно момче, и аз дори веднага потърсих обяснение. Един бив съдия обяснява студиото на английска телевизия, сега ще излъжа дали BT или Sky, която предава финала. И той обяснява там, ти знаеш колко безумно звучи, че понеже това не е умишлено връщане от футболист на Ливърпул към Бензема, умишлено връщане от футболист на Ливърпул към Бензема, затова той, нали, е в засада. Иначе ако е умишлено, нали, умишлена грешка, това не знам как звучи изобщо, тогава, нали, той няма да бъде в засада. Ма понеже е рикошет, затова той бил в засада. Това е, как умишлена грешка? Аре, кажи ми как е. Безумно просто. Се тая. Да. Бензема... Поне накрая не повлия на резултата, да, на крайния резултат на мача. Макар че мнозина биха казали, ми те, ако Реал бяха повели по-рано, то тогава Ливърпул щеше да реагира по-различно и има и тази гледна точка. Обаче така де, приключваме с това. Естествено, че има, но казусът е приключен, Бензема е единият нападател категорично. Кой обаче ще е до него? Имаме две местенца още. Сега те отпаднаха на четвърт, няма Байер Мюнхен, ама Левандовски вкара 13 гола. И... няма как да не го сложим. Предвид, че един от най-добрите централни нападатели го доказва още веднъж в Шампионска лига. Да не вземем да го взрежем, ние два пъти го радаха за златна топка, сега ако ние го извадим от тук, от нашия отбор. И че и на нашия ни се разсърди. След Каземиро от това вече и дойде повече. Да, това вече, да, ужас. Ще ни прати тук каратисти да ни намерят, да ни набият. Аз си слагам Лева в състава. Мисля, че напълно си заслужава предвид уменията, които постоянно демонстрира и в Шампионска лига той си е констант. Да, няма какво да спорим, това е. Да, и от Байерн може да ни се разсърдат, ще кажете, вие сега той иска да се маха, вие го сядате. Е, какво да ни се, но пък виж, в Барселона ще ни пратят шампанско, така че айде, слагаме си левата. Слагам. И последното място в нашата схема, Ники, е за футболист, който няма как да пропуснем също, макар че той на финала направи някакво пропуска. Ами да, ама имаше добър сезон в Шампионска лига. Цялостно май не му е толкова, пак тук до феновете на Ливърпул опираме, те ще ни кажат. Май не му беше цялостно толкова феноменален сезон на Мо Салах, но мисля, че 8 гола май в Шампионска лига, да. Достатъчно силни мачове, мисля, че си заслужава да е при нас. Плюс това, че
Аз това много хора го пренебрегват, но Салах е човек, който много обича родината си. И те там също го мачкат доста, когато не се справя добре с националния отбор. Той загуби два пъти на Дуспи от Мане и Сенегал в рамките на два месеца. Да, едното беше за Африка, другото за Африка и после за световното баража. И това за Салах, който знаем, че си емоционален и го е показал и ги живя тези моменти, тук говоря сериозно, без никаква ирония и шега, това не е никак лесно да се преодолее. Той затова и втората половина на сезона не беше най-блестящата, по мое мнение. Но аз пък, понеже симпатизирам на такива емоции на хора, които ги преживяват нещата на футболното игрище, не си цъкат там само за паричките и така нататък. Затова Салах влиза в състава, въпреки че аз имах и други кандидати. Кажи си ги, сега е момента, давай. Давай. Така и така си хода след малко. Да. Казах го в началото на видеото ми с Себастиан Алер. От Аякс кара 10 гола в груповата фаза. Беше фантастичен. Много хора казват, той е надценен. Така да е, обаче в Шампионска лига показа супер неща този сезон. Другия е Дарвин Нуниес, който също помогна страшно много на Бенфика да елиминира същия Аякс, дето нямаше загубена точка в групата. Никой не даде шанс на Бенфика. Аякс обаче си заминаха. Бенфика на четвърт финал. Нуниес дори срещу Ливърпул блесна. Ай, той сега май ще блесне за Ливърпул. Защото моите хора от Юнайтед, нали, виж, много го искаха, много такова. Ма те ще атакуват. Ще има оферта. Да. Ще запробват. Няма да стане, само ще ти кажа. Той ще си играе в Шампионска лига, ще играе за супер офанзивен отбор на Ливърпул. За момента няма да избере отбор, който извън Шампионска лига. Това е друга тежка тема. И затова тия двамата ги споменавам. Аз искам да спомена Ники и още един играч, който ако беше цял сезон в Ливърпул, според мен щеше да попадне в нашия идеален състав. Това е Луис Диас. Добре. От трансфера в Ливърпул, пролетната половина на турнира Шампионска лига, този човек направи страхотни неща. Ай, супер е, Луис Диас. И особено в матч с Вилярел, реванш, където нещата отиваха на Копрайм. Какво се случва? Добре, че влезе. Добре, че влезе втория матч, второто по време. Аз имам самочувствие да кажа, че докато съм го гледал за Порто още миналите сезони в Шампионска лига, съм бил един от първите сред моите колеги, които са казвали, той го чака светло бъдеще, ще иде в голям отбор. Но все още трябва да се докаже. До момента много време се получава, да. Но сега ако Мане го няма, ама тук влизаме в тема Ливърпул, ако Мане го няма, той ще играе със сигурност. Постоянно, дали ще стигне същото ниво, дали пък няма го надскочи. Обаче да, съгласен съм, ако беше пълен сезон, влизаше в един историята. Ми, аз това, което мисля, че се случи сега в Ливърпул, Мане, Байер Мюнхен, Дарвин идва. Е, малко пари му да. Те ще му дадат повече. Сега няма тия клаузи там, деца, ако спечели Туилно и спечели, имаш някакво меме на Спартак Москва, бяха направили някакво базик, ако спечели Евровизия, да, какво ще получи. така че, да, мисля си, че Мане заминава, идва Дарвин с Луис Диас и големия губещ е Жота, според мен. Еми, аз така ги виждам нещата. Там ще увисне. И още двама, само набързо. Да. Че има много хора, които си да се питате, а Мбапето къде е? Мбапе къде е? Това е точно, затова го казах по-рано, осмина финал, толкова. Иначе е супер, ама да беше, беше имало още 3-4 мача, в които да ни покаже мега класата си, която е ясна. Да. Мбапето влизаше и Кристофър Енкунку също. И, да. Направи топ група фаза, вкара хетрик на Сити май. Още там при първия 6 на 3. Да, он е ненормалния матч. Кристофър Енкунку също супер игра в Шампионска лига, не само през целия сезон за Лайпциг, така че това са две имена, които също споменавам и пак слагаме при резервите. Да, Мбапе някой... при резервите, айде е да ходи там, иначе решава кой да е тренер, кой да е такова. Малко пакция надолу ще получим, ама не, шегуваме се. Затова казахме, че е сложно такава и не се търка Шампионска лига се направи. Обаче, Боя, абе, от Ювентус, дали ще... Стига с този Ювентус. Просто ми е интересно. Не. Мората, Дибала. Много Мората, да. Дибала. Или до година с Интер, като такова. Долу Интер, ух, ужас. До година ще бъде. Макс, знаеш, кой е от Юнайтед? Чакай, бе. Къде е Юнайтед? А, да те питам, Юнайтед? Къде е Юнайтед? Ама аз казах, още като се изтегли жребия, те ни предсакаха с втория жребия и ти се падна. Ако бяхме с PSG, май беше първия жребия, ако не се лъжа, ние PSG си ги биеме редовно. Ние го бяхме с Спортинг, всичко. Солето ги бихме на... там, аз обикновено не говоря така, ги бихме. Солето и Юнайтед биха с там на един състав 15 човека, някакви младежи, биха в реванш от Шампионска лига. Така че нас ни прецакаха с този жребий. Да, УЕФА, мафия. Чоло винаги е коварен, срещу него трудно се вечели. Ама аз забрай, Бол, извинявай, чакай само секунда. А помощи ли бе? Чакай, защото казах на Ювентус, тук ти нося една фланелка, гледай сега. Цак, виж какъв дизайн, готин. Сега веднага ще разкажа на бърза историята, заповядай, това е за тебе. И ще официално да те представим. Да, това е подарък за тебе. Е, ти ме уби. Това е специален подарък.
този екип ще излъжа точно от кога е. Да. Ще ти стане 100%. Сега тук ще разбуня духовете, като кажа, че този екип съм си го купувал дори. Ама тогава беше някакви супер смешни пари. Го взех и така някой ден викам, ще го подаря на някой. Не знам. Ако дойде някой на фен. Трябва да го поизпереш малко, защото беше позависнал в един гардероб. И сега си викам, няма по-подходящ от Боби. Много ти благодаря. Леле, много ти благодаря. Супер. Супер много ме изненада. Имам си вече и това супер екипче. Еми, Ники, аз не знам какво ти пас, ти толкова глупо. Подарък, аз мисля. Абе, глупости, бе. Нямам какво да ти подарък. Искаш ти подарък едно бебе. Не, бат. Всичко друго до нейца. Всичко друго до нейца. Даре ти си имаш един такова. Всичко друго. Много ти благодаря. Са, треньор. Ето, виж, при треньорите може да сложим Алегри. Колко е хубаво, Алегри. Той ето ги прибира там в сувата половина и чака на контрата. Да. Треньор мисля, че тук няма да имаш. Аз го харесвам Алегри, ама... Не бе, аз го харесвам, просто в момента няма какво да му кажа. Мишо, той сега гради отбора. Да, гради. С размина на улицата ще го подмина. Ще обърна глава, ще кажа, въобще те не те познавам. Пауза де ти беше взел, не му се отразява и на него добре. Не трябваше да има пауза. Ме те, защото го свързаха с Юнайтед, ама да не връща. Свързаха. О, хой да учи английска да им откаже. Популярната смешка да е това. А треньора е ясен. Треньора, да. Мисля, че Карло Анчелоти е без... Първият с 4 трофея, единственият с 2 по 2, 2 с Милан, 2 с Реал. С Реал на рекордите, шампион на топ 5 първенствата, единствения за сега, който има титли от всяко едно. И после пак някой да ми каже, той такова. Няма кой какво ти каже. Значи тия дето го хулиха и дето по едно време искаха да го махат. А, още има такива смешки. Тия хора трябва въобще да ходят и да работят. Али смешката там е, че спрямо повдига на вежата и матч се връща. Аз застава отстрани. Макар, че той 3-4-3 не играе. Няма значение. То ние тук, виж, ние може да варираме по всякакъв начин нашия състав. Дърпваме Салах на фланга, отпред остават Бензема и левата, Винисиус от там, Кевин Де Бройн мина за двамата нападатели и правиме чудо. И ако тръгне Трент напред и остават двама централни. Не, бе, ние сме супер, мога постоянно въртим схема. Ние сме непредвидими за съперник. Точно така, това. С този състав сме 10 години шампиони. Не мога ни питнеш. Освен ако нещо не се случи. Макар, че Бензема 10 години. Бензема вземе да изнуди някой свой отборък с някакво видео и ще се проваля. И аз го ползвах като смешка тук. Така ли? Да. То си остава сега. Това си е някакво петно в кариерата му. Но поне сега го така отгоре добре. Да бе, аз знаех, че той даже му е казал, пожелавам му успех за златната топка. Бълбоен му е казал, айде, той да вземе топката и ми да вземе. Ще вземе, трябва да вземе. Трябва да вземе. Той Левандовски, така си мислиш. Да, и сега гледаш, еми Меси тази година спечели финалисима, това онова, най-много гради в Франция, какво повече да направи човек и една златна топка за Лео. Това ако стане. Макар че да, за мен се обесцени тази класация след миналата година. И това не е, защото не харесваме Меси, как това ни да нарава хора ще напишат. Просто защото Левандовски, сега извинявайте, му има толкова футболисти последните 20 години, дето са заслужавали златна топка. Шави и Ниеста нямат такава, как да не изброяваме, ние няма спреме. И накрая тия хора нямат златна топка. Има двама с общо колко са вече там по вече 12. 7-5-12. Те, че са велики, са велики, ама може от време на време някой друг да получи такава за кефа и на хората. Да. Ама това е франско гол, за това е с FIFA вече са и така, да. И така. Ама той Божидар Краев им се сърди и той още не има. Е, това вече е най-страшно. Не, той. Аз се чудя сега кой отбор ще го прилапа, защото той вече е свободен, трябва някъде да отиде в някой състав. Това е друга тема. Да, нека, добре, да. Аз пак ме дърпа. Ако докара до идеалния отбор на Шампионска лига, ще си го кажа на Бошко. Ако докара някъде ще ви. Ники, още веднъж да минеме нашия състав. На врата Куртуа, пред него Трент, Върджил, Пау Торес, полузащитата Модрич, Фабиньо, Винисиус и Кевин Де Бройне, нападението Бензема, Левандовски и Салах. Треньор Татко Карло. Това от нас, ако ви харесва този състав, кажете, че ви харесва, ако не ви харесва, пишете кой ви липсва долу в коментарите. Може да ни хулите, може да ни похвалите. Преценката си е ваша. Абонирайте се за канала на Ники Борда Гейм, долу в описанието ще оставя линк. И за това на Боби може да се абонират. Да, може да се абонират и за мое, ако все още не сте и по някакъв случай сте попали на това видео. Ники, много ти боря за този отбор, много ти боря за гостуванията този сезон, защото ти общо взето най-често ми гостуваше от твоите колеги. Благодаря за доверието, аз и поздрави на всички. Надявам се, че наистина говорим някакви хем. Аз по принцип не съм в такива разговори най-забавният тип, ама тук гледам малко се пречупя. Супер. И надявам се, че и за хората сме така забавни, приятни за гледане и че все пак говорим някакви наистина читави неща, а не само лаладжийстваме, както обичам да казвам. Да, някъде между лаладжийстването казвам и някакви смислени неща. Това е смисъла на този канал. Затова хората трябва да се кефат, не си пуснат се на товар. Влезте в отборите във Facebook и в Instagram, последете страницата и на Борда Гейм в Instagram, долу в описанието ще оставя линк. Аз съм Боби, това е Ники, до следващия път.